Czy mogę sobie powiedzieć? Adwokat stoi, weszli Ja ale to się... Jak kokiety się znaczy. Не има ли да е така? Друга... Я покажи на колко си години. А как викаш мама? Я покажи как... Мама как се казва? Как се казва мама? Да се докосвам? Я кажи тати как го викаш? Тати как го викаш? Как го викаш? Дамян какво прави? Снима ли те? А? Снимам. А мама как се казва? Мама как се казва? Как се казва мама? Как се казва мама? А? А Дамян какво прави? А? Я виж Дамян какво прави. Следвахме процедурите за...